Какво може да накара едно младо момиче от безкрайната синева на Варненския залив да акостира в подножието на хълма Царевец? Коя е причината да избере стръмните кълдарамени улици, носещи духа на миналото пред прохладата на безкрайната морска шир? В старопрестолния Търновград срещаме варненката Анелия. Тя е студентка четвърти курс, специалност медицинска сестра в филиала на Медицински университет Варна в Велико Търново. Първоначално е привлечена от възможността едва на 17 години да се откъсне от родителите си на повече от 200 км от родната Варна. Кандидатствах за лекар, но не се справих, не ме приеха в медицинския университет като специалност лекар. Не се отказах и кандидатствах за други специалности, след което ми звъннаха, че съм приета окончателно и ме местят да уча в филиала в Велико Търново. Съгласих се като студент, понеже първата причина е, че ще се отдалеча от родителите и ще изкарам един истински студентски живот. Като уча, като се срещам с нови хора и като цяло истински студентски живот без родители до теб. Сега този детски порив се е превърнал в напълно обоснован избор за професия. Тя е стажант в специализираната болница за активно лечение по кардиология в Велико Търново. Как се озовах тук, имахме практически занятия в тази болница и на мен лично много ми харесаха колегите, че повечето е млад колектив, има много добър алгоритъм на работа, много добре се справят, голяма екипност има в самия процес на работа между лекари, сестри, санитари и други колеги. И попитах моята асистентка дали има начин да кандидатствам като болногледач или помощник в тяхната работа. И чрез интервю се срещнах с шефката доктор Томова на кардиологичната болница и разговарях с нея, след което ме приеха като техен човек, за което много се радвам, че ме опознаха и ми позволиха да навляза в тяхната работа и да стана част от екипа. Много ми харесва и до днешен, вече година и половина работя в тази болница. 2015 година, когато беше разкрит филиала, ние безкрайно много се зарадвахме, най-вече защото навсякъде в България, включително и в нашия град, има огромен дефицит на специалисти по здравни грижи и самия факт, че тук ще се подготвят, което предполага, че една част от студентите са местни жители из региона и биха били потенциални наши кадри, безкрайно много ни зарадват, така че още от първия ден сме в много така топли и добри отношения. След втори курс момичета, които искат да работят по-отблизко пряко работата като медицинска сестра, ги вземаме за по-дългосрочни, за по-дългосрочно време при нас, така че да могат реално да се обучават, да пипнат, да видят, да правят, разбира се, зачислени към някоя наша сестра, която им се явява ментор, така че те практически все пак нищо не правят сами, тъй като още официално нямат ценз, но могат много неща да добият реална представа. Имаме вече две момичета, които едната завърши тази година, едната е от предния випуск, които са постоянно назначени при нас. И имаме още 3-4, които все още са на такива обучителни стажове. Анелия не се е отказала да преследва мечтата си. Все още обмисля възможността да тръгне по стъпките на Хипократ, да кандидатства и да практикува след време най-хуманната професия – лекар.